няколко въпроса за Ома ТВ. Виждате, уважаеми дами и господа, хората се срамуват, но въпреки всичко в атмосферата витае един наистина балкански младежки дух, защото мястото, на което се намираме в момента, е Сандански, където Балканският младежки фестивал е обзел наистина целия град и ни кара да се усмихваме. Искам да ви попитам, харесва ли ви този танц, който в момента виждате? Не. Защо не ви харесва? Защото не съм на техните години. А защо все пак спряхте да ги гледате? Има ли нещо, което ви вдъхновява, което ви кара да почувствате един особен вид живина? От любопитство. От любопитство бях да видим, че бе горна пейката. А мислите ли, че е трудно да се танцува по този начин, по който те танцуват? Мисля, че това по-скоро е разлагане, отколкото да е добро за обществото. Какъв начин мислите, че то наврежда на обществото? Еми, по този начин, защото морала липсва. Добре, танцьорите принципно са хора, които са изключително дисциплинирани и репетират всеки ден, за да могат да постигнат това, което постигат. Как според вас това се свързва с лошия морал, който вие вярвате, че те проповядват по някакъв начин, че имат по-скоро? Ами, понеже младите възприемат това, което е сега в момента, а доброто, което трябва да е в обществото, то е далеч. А как да постигнем доброто в обществото според? Според мен е единствено нещо, което трябва да се направи. Църквата трябва да си стъпне здраво на краката и всичко да дойде оттам. С Библията. Искате ли да кажете нещо на зрителите на Ома ТВ, да им пожелаете нещо? Ами пожелаем всичко добро, да са живи и здрави и успех в бъдещето. Благодаря ви много. Както виждате, мили зрители, според някои хора танцът възпитава, според други той е една предпоставка за разлагането на обществото и за разваляне на моралните норми и на това, което е било преди. Оставяме всеки сам да реши за себе си кое е важно и кое е хубаво. Важното е, че ние, както гледаме и повечето от публиката, наистина се забавляват с това, което виждат.